Сега няма почти нищо. 330, 350. Сега пак се раздуха. Има 350, добре. пак се раздуха, пак изчакваме малко. Ела. Отивайте нататък, избери си хубаво място. Да. Още нататък. Да, леко да е опънат. Лили, хващай тук. Пак може. Още нататък малко. Нищо не пише. Така. Да спрем ли? Да. С вятъра обаче качва. Не дупето. Това ще му е купи. Нулиран беше. 350, 360, 370. Така. Добре. Сега. Не да дъпни. Така. Не трябва Сега. Пускай. Ти го пускай. Ти го пускаш. Аз го държа сега. Махай. Така. Бутилката е, приключихме с изключение на увеселителните балони за нашите фенове. Не може да говорим толкова дълго време с смешни наши Ластик е от тази кутийка. Нямаше нещо друго според мен. После го обърни и самия чохъл го обърни. После като го наденем в халката. Да не го изтървеш сам. Да помагам ли нещо? Сега е момента да ти напомним да не забравиш да сложиш апаратурата. Абсолютно. Някой как се шегува с тебе, гадаличка. Сега. Това как можем да го направим? Или да го вържим с дък тейпа. Колеле майка вчера. Добре, слагай тук. А? Там нещо не се получи, трябва някаква друга кола да го... И то може нещо се е скапало. Не, там нещо с жака не влиза довътре. Ето в момента имам постоянно захранване там. Ей, там ботваш. Добре. Ей, там на покрива, виж ли? Има дъвки, ботваш. Сега. Ела от тази страна, че духа вятъра. Brian? Двете заедно. Така. Броите. Аз го държа Янко. Много довелетно за Всичко. Като казах всичко, имах предвид и ръкавици. Да. Някъде имаше свински опашки. В една кутия донесах. Възможно ли да е тук? Възможно е, може и да не е тук. Нали ги знаеш в правило? Горе имаш. Горе имаш такова. Аха, да. Не там, не. Те са е толкова дълги. Някой не знае къде има такива свински опашки.